Цяла седмица ще продължи тази година дефилето на младото вино в Пловдив. Фестивалът ще бъде от 18 до 24 ноември. Регистрацията на винопроизводителите продължава до 11 ноември, като организаторите очакват към 40% ръст в сравнение с миналата година. Миналата година, да припомним, че тогава участваха 25 фирми от бранша по тази тема, както и въобще по темите за културния винения туризъм. Ще си говорим сега с бизнесмен и председател на съвета по туризъм, господин Любозар Фратев. Здравейте и добре дошли в нашото студио. Здравейте, добре заварили. Традиционно си говорим седмица или две преди дефилето на младото вино с вас. За дефилето? За дефилето. Колко участници от колко изби ще участват на празника тази година? За сега записани има 23, миналата година бяха 25, прави бяхте, но продължаваме записването. Трябва да кажа, че тази година още през август имахме 11 записани, когато винаги записванията са почали през ноември месец. Така че очакваме още поне 10 на изби да са. Има още няколко дни за регистрация. Да. За първи път ли тази година дефилето е цяла седмица, този фестивал е цяла седмица? Не, вече трета година ние имаме подгряваща, съпътстваща културна програма, която започва в понеделник на различни културни средища в града. Говорите за дните и за вечерите? Говоря за дните. Една програма, която започва с фотографска изложба тази година, да не съм голословен, на винена тематика. След това във вторник в Тракарт ще има прожекция на документален филм "Траките и виното", заедно с тракийски игри, които ще показват също така тракийски ритуали. В сряда това е вече нова продукция, "Танца, ритуал на древността", в културен център Тракарт, студио Дуенде, Силис Академия, студио Пантарей ще представят също нещо интересно. В четвъртък излизаме, това е ново също, в джаз клуб Би Боб ще прави един проект "Вдъхновение, вино и музика". И в петък Държавният куклен театър също се присъединява към нас с великденско вино. Това е една нова постановка. В събота, неделя ще ни съпровожда, както винаги, ансамбъл Тракия, самодейни колективи от общината, студенти от АМТИ, от училището, музикалното училище. Така че една наситена културна програма, съпътстваща дегустациите. Музика и вино. Самите дегустации в кои дни ще бъдат? Дегустациите започват в петък. В петък в 1 часа от площада пред общината ще тръгнем с едно Дионисиево шествие, както миналата година, съпроводни с ансамбъл Тракия, до лапидариума в Стария град, където ще отворим първата бъчва младо вино, ще отвори по заслуги носителя на златен Граал от миналата година. Новото също е, че тази година Теодосия Спасов ще бъде наш гост, той ще ни чака там, ще свири и също след отварянето на бъчвата той ще изнесе един малък рецитал и след това започва дегустациите. А в събота и неделя ще бъде самото в петък дефиле. И в събота и неделя вече в много повече къщи. Много повече къщи. Можем да споменем. Кажете кои са, да. Те са традиционно. Тази година разширихме географията по Съборна. Още от начало започваме от ресторант Филипополис. Очакваме заявки за българска къща. Това може да го покажете после. След това аптека Хипократ е също нов обект. Нов обект е и галерията. Галерията на Слона. Да, галерията на Георги Божилов. След това е галерията Златио Бояджиев.
Срещу нея един антикварен магазин, който за първи път ще бъде част от програмата. В него също ще има изба. И етнографския музей, един стар наш участник. Новото са двете къщи под НБТП Бакалова и Баятова. Също ще участват. Тоест по този маршрут от Съборна до НБТП, всичко това ще бъдат разположени много къщи. Тази година към нас се присъединяват и занаятчиите. Знаете, че с спонсорство на Съвета по туризъм миналата година започна панаира на занаятите и тази година те ще се присъединят в няколко двора, в няколко къщи ще има занаятчии, които са свързани с производството на сувенири, с производството на неща, свързани с виното. И да продължа по къщите, слизайки към Хисар Капия, традиционните къщи на Георгиади и Хиндлиян ще участват, както и Данчовата къща и Синята къща, там където е фондацията Пловдив 2019 и къщата, където е експозицията на Димитър Киров, също къща Стамбулян ще участва. Балабановата къща, центъра, сърцето на Стария град, както винаги, Хиндлиян до нея. Този път новото е мексиканска графика с нейния разкошен двор. Също е част от пространствата, където ще бъдат разположени гостите. Този път участва и ресторант Хеброс. В ресторант Хеброс също, както в ресторант Филипополис и Българска къща. Това са трите ресторанта, в които и през деня ще има дегустации на вина. Енчо Пиронков, да, това е също една стара и традиционна дестинация. Общо това са 21 къщи, заедно с антикварния магазин, в които ние предлагаме около 35 места. Вече имаме заявки, ето тук са попълнени вече част от къщите и от дворовите, вече няма свободни места. Ние сме казали... Това означава, че една изба може би ще бъде разположена на 2 и повече места. Да, има по 2, по 3, Балабановата 6 даже. Пред всяка къща ще има плакат, в който ще е обозначено, че в тази къща има дегустация. Освен това, ученици от гимназията по туризъм, облечени подходящо, ще дават информация, както винаги ще напътстват гостите на Пловдив, гражданите, коя къща, кой къде е. Какви вина традиционно участват в дефилето? Повече тук от нашия регион ли са? Не, от цяла България. Започваме от Видин, Новоселска гъмза и стигаме до Черноморско злато. От Свиленград, Любимец и отиваме горе до Русе. Така че цяла България този фестивал придоби така национално значение. Той е част от националния туристически календар. Така че Съвета по туризъм се гордее с това събитие. А в същото време пък така, сондирайки през годините мнението на хората, които посещават дефилето, кои вина най-се харесват тук на пловдивчани, на тракийци? Всички вина. Всички вина. Всички вина. Българина се обича стига виното. Да са по-повечко, да. Знаете, че ние заедно с всеки билет даваме и анкетна карта, Да, точно това искахме в която любителите си слагат съответните оценки. След това ученици от гимназията, които ни асистират, събираме тези карти. Те се пускат за специални урни, във всяка къща има урни. И правим една рекапитулация. Така че в събота вечерта имаме вечер на майсторите на виното, на която комисията, професионалното жури ще връчи наградите, там златен, сребърен грал, а пък ние, организаторите, ще връчим наградите на публиката. Тоест хората, които са определили най-добрите вина по техен вкус. И те също ще бъдат наградени с бутилки от
новото вино. Пак ли така ще бъде регламентирано? Миналата година беше, ако не се лъжа, с нещо като жетони. Да, донесъл съм тук. Това вече се наложи. Това са жетоните. На една карнетка има по 4 жетона. Дайте да ги покажем, ако обичате. Заповядайте. Не само да ги покажете. Могат да се ползват. Те са истински, не са бутафорни. Ние ще си закупим, за да можем да дадем своя дан в популяризирането и развитието на... Една карнетка струва 1 лев. Във всяка къща ще има продавачи. Това ще бъдат привлечени студенти, главно от ухите, които ще продават. Ако някои не са му стигнали, иначе със всеки билет от 3 лева се получават по 12 жетона, което е нормално, за да дегустира човек, но пак казвам, може да се закупи. Освен това, миналата година много добре се възприе от публиката това, че продавахме чаши с гравирано логото на дефилето и заедно с чашата се даваха и жетони. Тоест за 5 лева получаваш една хубава стъклена чаша, винена чаша с 8 жетона. И по този начин с тази чаша вече си дефилираш и опитваш вече не от пластмасова чаша, от стъклена чаша, съвсем така културно и като ценител. Да, и като ценител. Можеш да помиришеш, да вкусиш, да погледнеш нагоре, да създадеш впечатление пред публиката. Така е. Как са регламентирани нещата във връзка с... Знаем, че миналата и по-миналата година имаше колбаса и сирена. Да, ще има ли пак? Тази година с така чудесното съдействие на Агенцията по храните разрешиха ни, също разбира се, общината се даде разрешението, ще поставим 3 дървени къщички на лапидариума, където ресторантьори, известни пловдивски ресторантьори, знам, че не бива да споменавам тук имената, ще имат полуфабрикати готови, нали, за така замезване в рамките на 1 лев, една добра така закуска за мезенци. И очакваме също така, сме определили места на учениците от гимназията по туризъм и на Университета за хранителни технологии, които също имат чудесни кухни, също да представят така свои неща. Имахте един анонс за Надежда Савова. Да. Аз ви благодаря за подсещането, защото ние с нея говорихме почти преди година. Тя много се запали, но явно се е увлекла от други неща. Благодаря ви още веднъж. Обадих и се, казва, да, разбира се, ще участвам. Вярно, фурната не е почистена, но фурната, която е в Стария град срещу лапидариума, която Общинския съвет я предостави, ще вземе мерки. Така, пред фурната също ще правят хляб. Значи ще има и хляб. Ще има и хляб. Чудесно. Да. Чудесно. Ние се бяхме записали тук да ви питаме. Не, наистина, аз това щях да кажа, че това тук в това студио вие бяхте така казал, че имате разговори с Надежда. Да, тя също ни е гостувала. Изключително така лъчезарен човек. Старозагорец. Добре. Колко гости, имаме ли статистика приблизително колко гости са посетили миналата година и какво очаквате тази? Миналата година над 8000 гости бяха. Те общо се качват в една така прогресия аритметична. Очаквам около 10 000 души. Покани ще бъдат изпратени, изключвам официалните гости, не че ги изключвам, те се подразбират, да. Нали? Но по време на дефилето тази година ще се проведе и третата международна среща на туроператорите. Миналата година имаше едно съвпадение с среща на туроператор. Тази година това е планирано и те ще бъдат, което означава, че вече за следващата година ще се продават туристически пакети за посещение на старинен Пловдив за дефиле на младото вино последната седмица на ноември месец. Говорено ли е по тази тема? Да, разбира се. Така че ще бъдат туроператори тук и вече на место те ще дегустират, на место те ще видят какво ни предлагаме, за да могат да го предложат на своите клиенти.
Така че очакваме голям поток от гости. Вече този фестивал е познат. Питат от различни градове, от различни точки на страната. Идват хората специално, имаме познати от София. Да, дигат се, идват специално тук за уикенда, за да разгледат Стария град и да опитат новото вино. А новото вино тази година трябва да е много добро. Да, очаквано не знам за производителите ли, защото така повечето се оплакваха, че годината е суха, че така гроздето не може да налее, както се казва, но пък се оказва, че наистина... Че с висока захарност, се оказва, че гроздето с висока захарност и има голям урожай. Така че е приляло. Добре, и ние ще опитаме от младото вино. Ти се канеш, но тази година задължително трябва да дойдеш. Така, какво смятате, че привлича гостите към дефилето на младото вино? Виното ли? Със сигурност не е само виното. Комбинацията. Както винаги, ние сме така хора практични и обичаме, нали, да съчетаем полезното с приятното най-малко, ако няма и нещо трето. Така че това е един хубав повод да се посети. И ние точно за това го направихме там. Можеше да го направим на площада или някъде да направим някаква голяма така едно бирхале, както го правят на Октобърфест, една голяма палатка и всички да идат и да пият там вино. Тук го съчетаваме с атмосферата на Стария град. Тук хората могат да посетят. Този път даже издърпваме винопроизводители, ще бъдат в Боровица, в голямата част. За да могат хората спокойно да влезат в къщите, да разгледат къщите. Предвидели сме и отоплителни уреди, газови колонки, предвидели сме и тенти, палатки за по-лошо време. И достатъчно вино, което също може да сгрява. Дано са научили. Миналата година на обяд се тръгна новоселска гъмза от Видин, защото им свърши виното. Това, което даваха, това, което продаваха, бяха донесли един бус вино и понеже бяха в началото на съборна там Злати Бояджиев галерията, бързо им свърши виното, а им беше хубаво виното. В интерес на истината. Така че това събитие с това се налага. Нека да кажем пак кои са, освен Съвета по туризъм, кои са други организатори? Основният съорганизатор, спонсор, това е община Пловдив. Безспорно, в програмата за развитие на туризма, дефиле на малото вино стои така с една добра, достатъчна сума, с която се спомага, за да направим тази голяма организация. Разбира се, Старинен Пловдив, където се разиграва действието, основното действие. И много други, разбира се, помагат. Не ми е трудно да ги изброя, а пък ако не ги изброя, можем да ги обидим. Партньорите в Организационния комитет, това е Националната лозаро-винарска камера, това е Асоциацията на българските винари, освен, казвам нас, тримата преди това. И към това са Професионалната гимназия по туризъм, Университета за хранителни технологии, галерия Тракарт, също участва производители на сувенири, консерваторията, Държавния кухнен театър. Орден, който преди... Да, пропуснах ли го, съжалявам, да. Европейски рицарски орден на виното, да. Добре. Така е, той осигурява професионалното жури. Традиционалисти ли са участниците в дефилето или така, чрез този фестивал се откриват и нови производители, нови изби, така хората се запознават с... Благодаря ви за въпроса, както се говори напоследък. Да, много интересно, че този път още през август се обадиха изби. Имаме, може би, 1/3 от състава сега са нови изби.
което е много, много интересно за нас. Значимо е за това, че да, те са разбрали за смисъла от участието си и се включват в това. Това означава, че те ще имат една нова възможност за реклама на пазара и от друга страна да разберат вкуса на потребителите. Защото аз искам да се върна малко към жетоните. Ние миналата година за първи път отчетохме интереса на публиката към дадена изба по броя на жетоните, които те отчетоха. Един път с това искаме да ги накараме да си събират жетони, защото в край на краищата трябва да ценим труда на хората, които оръдат, копаят тия лозя, правят виното, нали? Защото ние след това им осребряваме жетоните, които ни дават винопроизводителите. И по този начин пък винопроизводителите виждат какъв е интерес към тях. Какво се харесва на българина. А освен българи, поканени са и представители на чужди дипломатически представителства в страната. И очакваме чужди туристи. Миналата година имаше доста японци, които попаднаха по това време, но се впечатлиха. Да. Всъщност, дефилето на младото вино е още един начин да докажем, че в Пловдив може да се развива винен туризъм. Какво и препратка към въпроса, всъщност, каква беше туристическата посещаемост в Пловдив през тази година? Можем ли да отчетем? По данните, които имаме, това са за нощувки. Не е добра годината. Не е добра годината, да. Нощувките на българите са повече, но са паднали нощувките на чужденците. Това е свързано главно с кризата. По отношение на чужденците, по отношение на българите с това, което се направи и се откри в Пловдив в последно време. Имам предвид Римски стадион, събитията, които се случиха, и това увеличава интереса. Това е по-скоро уикенд туризъм. С една нощувка, с две. Аз говоря само за нощувките. От друга страна, ние все още не сме намерили начин да отчитаме посещението на туристи в града, които минават транзитно през града ни. И това, разбира се, не е най-страшното. По-лошото е, че не успяваме да ги задържим, да преспят, да пренощуват тук, което означава не само за хотели, това означава, че те също ще хапнат тук, че също ще си купят нещо, ще оставят някой лев за икономиката на града. Защото тя не е само хотел или ресторант, това са хлябове, това са улици, които се поддържат и така, сувенири. Така че, като имам предвид, че хотелиерите силно намалиха цените, годината няма да е добра 2013 година за бранша по отношение на икономическата му страна. Такива ли са данните за другите български градове и като цяло, или има някои, които запазиха добри позиции? Значи ние трябва да сравняваме само с градовете от вътрешността. Не можем да сравняваме с град Варна, нали, с милионите туристи, които отчитат, ама те били в Златни пясъци или в Албена и така нататък, нали, които си идват с вагони, както се казва, или в Бургас, който там Слънчев бряг, там Вавилон. Аз смятам, че определено имаме напредък. Имаме напредък по отношение на това, което направихме като инфраструктура, като културен календар и така нататък. Но определено икономическата криза си оказа сериозно влияние по отношение на престоя на туристите и главно на чуждите туристи. Нещо, за което наистина се борим, защото определено искаме да привлечем. Дефилето е един инструмент, с който ние се опитваме да привлечем повече туристи тук.
Така е. Добре, пожелаваме ви успех както в организацията, така и в реализацията на форума. Аз ви благодаря да за интереса, защото чрез вас нашата покана ще стигне до повече хора. Дай Боже. Затова е и сътрудничеството между вас и нас, медиите, да разпространяваме информацията. Благодарим ви за това участие и да си пожелаем наистина повече туристи. Не само на дефилето, но и изобщо и през следващата година, защото, както казахме, от това зависи до голяма степен и развитието на икономиката на един град. Така. Благодарим ви. Така се разделяме. Хубав ден от целия екип. Ще бъдем заедно отново утре в 8 часа сутринта. Довиждане.